Доверието не се печели току-така. Въобще е качествено образование за нашите български деца. Само да вметна, всичко тръгва от... Здравейте и добре дошли в новия епизод на новия подкаст на Националната мрежа на образователните медиатори. Днес гост ни е един образователен медиатор, който стои зад самата професия, и това е Фатме Хюсейнова. Здравей и добре дошла! Здравейте! Добре заварили? Искам да ми се представиш, да ми кажеш малко повече за себе си, да се представиш на нашата аудитория, коя си. Казвам се Фатме Идрис Хюсейнова, живея в град Шумен, работя в средно училище Трайко Симеонов, град Шумен. В момента продължавам обучението си в предучилищна и начална училищна педагогика бакалавър, втори подред вече бакалавър. Супер, много готино, много се радвам за теб. Доколкото разбрах всъщност, така преди да навлезем в темата, ти си станала образователен медиатор на годината в началото на януари 2026, доколкото знам. Така е, да. Ще ми кажеш ли малко повече за това? Как се случи цялата тази случка? Първо имаше номинации на образователни медиатори. Бях номинирана за медиатор на годината 2025 и 2026 година. Този процес протече в платформата на Фейсбук. Да, онлайн е Онлайн гласуване имахме, точно така, да. И така, с подкрепата на участниците успяха да стигна до това отличие да бъда медиатор на годината. Да, Категория жени. Супер, да. Да, доколкото знам, имало е и категория Имахме мъже. и категория мъже, да. Имало е различни категории всъщност, които сте спечелили различните медиатори. Та категория жени я получавате вие. Вие сте получили най-много проценти от вота, така да го кажем. Да те попитам, как избра да станеш образователен медиатор? Така, откъде идва твоя път към образователния медиатор? На този въпрос ще ви отговоря така. Аз много съм искала да работя сред деца, да им бъда в помощ при всяко отношение и да им подпомагам в абсолютно всички техни нужди. И на децата, и на родителите. Така, децата имат нужда от подкрепа, от мотивация, за да продължат напред, за да се развиват, за да започнат да правят нещо, което искат и което всъщност... Ние сме хората да ги мотивираме преди всичко, да могат да имат и те самите деца успехи. Точно така. Вярата е едно от естествените горива, които могат да подхранят мотивацията на младите деца, на младите личности. И добре. Имаш ли всъщност такава конкретна история, която си помогнала на някое дете, понеже си образователен медиатор, работиш с доста деца? И не само аз съм и помощник учителка. Да. Също така подпомагам там на деца с специални образователни потребности, според нуждите на учениците, разбира се, защото те са най-различни. И така, и на тях им съм в помощ. Така е, децата, особено децата, които имат образователни потребности, специални образователни потребности, те имат нужда от доста внимание, което да им се обърне, да им се подпомогне по някакъв За да имаме начин. добри успехи в работата си, не само като медиатори, и като помощник учителя. Ние трябва да подкрепяме децата с специални образователни потребности, защото
тези деца имат най-нужда и трябва да се подкрепят Така във е. всички сфери. Така е, така е. Добре, да ми кажеш, понеже ролята ти като образователен медиатор е супер важна, но пък е и много трудна в същото време. Сблъсквала ли си се с някакви трудности в началото на своята кариера, когато си започнала да работиш като образователен медиатор? В началото на кариерата си ам, не бих казала, че съм се сблъсквала с много проблеми. Само единствено адаптацията беше проблем да свикна Да. с новата си работа, но в последствие това се изчисти. Така е, докато стигнем до някаква точка, в която вече сме се адаптирали, сме свикнали с самата среда, в която работим, Точно така. много ясно, че ще ни е трудно. Така е при всички ни. Просто няма как. Трябва да свикнем с характерите на хората, с личностите им и с много неща, които са фактори в работната среда, разбира се. Добре. Всъщност ти работиш в училището, това вече го изяснихме. Училището ти така, работи ли с някакви програми, които са финансирани, например, от Европейския съюз и които подпомагат за развитието на децата в образователната среда? Да, ние също работиме по проекти. Моя проект също се казва Моя проект също е европейска, която се казва Успех за теб. Мгм. С тази програма ние успяваме да подкрепяме децата, да им даваме равен достъп до образованието и въобще качествено образование за нашите български деца. Да, възможности за развитие и мотивация. Европейския съюз по това отношение много на подкрепа и финансово и Да, всъщност, ако не се финансира този проект, просто нали, няма как да се осъществи един вид в случая. Но да, благодарение ре... на тези проекти, които се финансират от Европейския съюз, доста институции, образователни или не, работят по тях и подкрепят много личности, не само в образователна среда, но в момента говорим за образователна среда. Представляват наистина, дават един доста достъпен шанс на децата, за да се развиват като цяло в образователната среда, както казахме. Добре, поговорихме за личната част, поговорихме за теб, поговорихме за това какво е медиаторството, поговорихме за това как европейските програми помагат на образователните институции, как се работи по тях за децата. Сега, да поговорим малко за доверието. Как според теб, какво мислиш, се печели доверието? доверието не се печели тук така, защото за да стигнем до хората, трябва ние да покажем това с нашите действия, с нашата подкрепа. Точно. Независимо към децата или към родителите, понеже пряко мен ме касае това. Аз работя и с родители, и с техните деца. Аз като подкрепям родителите, това означава, че подкрепям и техните деца по всяко отношение. Така е. Когато, примерно, на времето някой е повярвал в теб, те е подкрепил. Както аз, като съм била малка, моите родители ми са доверявали, че аз ще постигна успехи. Така и сега това нека да предадем нататъка, родителите да повярват на своите деца, че те ще успеят. Точно така. Подкрепата на родителите в днешно време е една от така, най-важните, Факт. един от най-важните елементи, които нали, се състоят от това как да изградим доверие към някого. Ако те покажат подкрепа, ние изграждаме доверие към самите тях, че те ще ни помогнат за нашето развитие. Така е и вярвам, с образователните медиатори. Защото когато подкрепяш някого, ти му даваш възможност така, да ти се довери един вид. Нали така? Така е.
Само да вметна, всичко тръгва от вкъщи. Родителите да не забравят това при възпитаването на своите деца. Супер. Добре. И сега нещо като за финал. Ако можеш да направиш едно послание, да отправиш всъщност едно послание към нашите зрители, а, с едно изречение, какво би било то? Да не стихват да вярват в самите тях. Да, това е наистина. Вярата е нещо, което крепи човека. Ако няма вяра, няма и положителни мисли, няма и развитие, няма и възможност. Така, ако не си създадем реалността ние самите и ако не помогнем на някой друг да си я изгради, Няма как да се случи. няма как да се случи. Да, благодаря ти много, че така прие да станеш наш гост в този епизод. Аз също ви благодаря за гостоприемството. Благодарим и на вас, че гледахте този епизод. Надявам се в следващите епизоди да се срещнем с едни много интересни личности, също които стоят зад професията образователен медиатор. Ще ви срещнем с различни аспекти, които не сте виждали, не сте чували до сега за тази професия, а вие продължавайте да ни следвате и да гледате нашите епизоди. Благодарим ви много и до скоро, до следващия епизод!